Ние сме Кари и Люси. И ще играем на играта Познай думата. Чуваш ли, Кари? Дова ли си за първата дума? Не разбирам. Пудра. Пудра. Пуйка! Пудра. Я пак? Пудра. Чувам. Пура. Пурета. Дра. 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 Пура. Я пак? Пудра. Ме нищо не разбирам. Пу. Пу. Дра. Дра. Та. Дра. Пура. Да, да. Пука. Подарък. Пудра. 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 Боже. И аз пу и дра. Той като. Играй. Да те видим колко си добра. Курбан. Курбан, да. Тръпка. Земя. Тръпка. Тръпка. Да. Казах ти, че съм по-добра. Логика. Лодка. Логика. Логика. Да. Плава. Права. Плава. Прав. Плава. Правда. Плава. Правя. Плав. Плава. Права. Плава. Права. Плава. Права. Плава. Плава. Абе, ти не си си запушила ушите. Как да не съм си запушила ушите? Не си запушила ушите. Запушила съм си ги. Ма си гледам устата. Значи аз съм много добра. Не, аз съм много добра. Аз съм много добра. Ти не ги познаваш. Много добра ти обяснявам. Не, проблема е в тебе, не в мене. Тутманик. Тутманик. А! Хроника. Котка. Не. Хроника. Кротка. Кротък. Корсика. Хроника. Косачка. Не, бе. Хроника. Котарак. Не. Х. Х. К. Х. Р. Другото. Х. Х. Тротинетка. Ха? К. Е. Х. Х. Е. Е. Кро. Хроника. Кортика. К. Кротика. Х. Еротика. Не. Хроника. Ма тая дума не я знам. Знаеш я, хроника. Ох, боже. И ти беше нали така хроника. Папионка. Папионка? Да. Свършихме ли? Папионката. Не, имам още една. Ще ми се слуша. Темната пица, супер е. Слива. Нива. Слива. Дива. Слива. Слива. Рива. Риба, ни риба. Дива. Слива. Пива. Риба. Слива. Зима. Зина. Слива. Зима. Слива. Ръфа. Слива. Да, не бе ръфа. Слива. Слива. Да! Това беше всичко от нас. Целувки.